Какво става, бе? Защо всичко е космос тук, бе? Защо всичко е космос? Какво става? Тия са с някакви шилдове тук. Какъв е това бъг, бе? Не ми ли е заредило още по... тези космоси сега? Добре се тази, ставете ги хора. Да продължаваме с видеото. Не, чакайте само да видя нещо. Да, всичко не е. Така, за днес още ли не ме е заредило? Майко още не ме е заредило, още го има този космос. Тук има и някои неготови мапове. Света, не е това. Я вижте. Какви са тези неща? Добре, в семета. Показваме, че имам нещо тук. Клейм съвсем... Клейм? Какво клейма? Измаха в МНП. Моля? Какво? Те айтеми. Ясно. Добре. Така, почваме много интересно с някакви космоси тук и айтеми. Доколкото разбрах, тези айтеми мога да... Къде за мен? Мога да ги купувам с тези пари, които имам. Аз колко пари имам? Имам 2000 пари. Да видим какво мога да си купя. Точно какво пари? It smells badly, which can drive the boss for me. Значи това, че съм тук ме реши толкова ужасно, не съм къпа от 50 000 години, че ще махна от мен. Окей. It could full recover the DOS HP in no time. Автоматично ми прави вратата на Max HP, добре. Thunder Cloud Freeze Boss for 2 seconds. Някаква светкавица фризва, нали, как да го кажа на български? Замразява боса за 2 секунди. You can the humble to... Не мога да го прочета това. Ако игра с приятели и те са малко, мога да използвам това, за да дойде боса до мен. Не ми трябва. Кое е нещо, което искам да... Искаме тук. Ей това. Айде, имам едно такова. Така, сега както виждате, искам да тествам тези тук. Като тук има хора, ще влезна пред тях. Колко сме? 6 от 6? Да, тиква не изяде. Бах ти се тиквата. Какво става тук сега? Искам да видя какво той. When the night comes, I will crush you one by one. Upgrade build. Добре, това е нормално. Така. Иска да ни смаже един по един. Майко. Човек, защо така? Какво става тук, бе? Брат, това е много интересно. Създирам сме тоска. Добре. Някой много интересно. Ще ми падне тук малко такова. Не искам да го догадя. Сега това. Така. Тук ще се остава за тебеши и такова. За тебеши и книги. Аз пък книги, тук сигурно са бомбони. Вратата искам да бъде. Тук някакви бомбони, добре. Безплатно. Получавам по 2. И така получавам по 2. Това е много лошо хит. Ще сложа от това. Сега чакаме. Шекваме малко стена. По-голям късмет. Шекваме. Така.
Това тук го бият. Пуската на тук. Окей. Сега ще вече да става. Има човек. Стигаш. Сега поне вече сте с някакви оръжия, а не като са помолили това някакво. Тук и так, 50. Айде ти ставаш отдейнеш по 50. Най-като това препредича като някакъв друг диван. Окей. Ето, нищо няма да ми направи. Аз съм такъв, този човек са такъв. Но те скоро ще амешко продължаваш. Както и ти. Както и ти. И още един. Сега ми казва вече някакви пламъци. Дадме 200 бомбона. Благодаря. Чакай, мога 200 бомбона. И сега ще вземем 200 бомбона и аз съм на път да се изкашлям, така че съжалявам много. Но сега имаме някакви. Но аз мисля да апгрейна това. Да дойна да апгрейна тези. Защото не искам да ни направи на Шкембечо Battle Boss. Така че трябва да се направим едно. Дойдем тук, така, не ми друга, много си слаб. Така че нямам проблеми. Апгрейдвам тези моите. Чудо ме как тук, мога ли да? Но, знаете ли кой искам още една тиква да се взема? Така има още една тиква. Тези бомбони ще отгрейдам. Да, тук да изглежда някакъв останал Хелин с Хелин Бустън. Доста, защото Хелин мина преди много време. Знаете, ако ще ползваме това. О, не, не сме пълна. Така, сега тук. О, мога да апгрейдна типата. Беше пламата, че къстете 256 ръса пламата ще се гледна в тази. Сега зачем да чекам това? Мисля да се гледна това, защото боса също се лева някакво. Това вече не е някакво силно. Всяко бомбоничка. Бе, я не го прави той нещо. Може да се апгрейдна това дивана. До level 8 unlock ми трябва да се продължа да апгрейдна дивана. Но 32 плюс 6 така, 38 бомбона изкарвам в секунда. Тук тези неща, не знам, не съм много интересно, но вече вместо 38 бомбона изкарвам по значи по 54, ако не се лъжа. Да, по 54 някъде. И какво това грамадно количество бомбони, които имам, майко мила майчица. Аз просто ще направя така. Няма какво друго да правя. Не, чакай да друго да правя. Това. Така сега да ме тук. Падам така. Той няма да ни направи нищо тази тиква.
Айде, използвай си лука. Болна си лука, бе. Казвам да се лъка. Може ли да спеш? Браво, благодаря. Майко сняла. Не! Да си посмял. Да си посмял. Само да си посмял, ще заведа на кино. Няма да те заведа на кино. Ти ще отидеш на кино. Без мен, защото аз ще победя. Айде махай се на победя. Колко пъти трябва да използвам това първо? Имам още един чест. Няма да става. Ако сега няма да му остави на мен. Я по-добре да се бъда бомбони. Не искам да губя. Трябва да се губя. Защо? Точно така някакво. Да идваш. Айде да се видим. Така, о, някакво се ползваме ръка, да ставаме ръка. Да се получи денег. Не. Така. О, майко ми, изчакай малко, той можем да се разберем като хората, не е нужда да се такова. О, съм съкъм бомбон, веднага. Махай се от това. Айде, колко пъти ще да ги приемем, защото съм махаш. Може по-бързо да вземем, че той си. Ще спамя това тук. Тех тук какво ми е нужно. О, изяще с бомбони. И ще чакам да се апдейна върхата. Това е много напечено в момента. Няма нищо да направиш, ще ти печа. Ще ти печа, в момента ти печа. Айде, печа ти. Престани. Имам изненада. Ще да чакам. Нищо не е. Айде. Дай да видим колко си силен. Имам изненада за теб. Подарък имам за теб. Айде, дай. Много си запас, колко мога да направим. Айде сега тестъчка. Отпеваме вратата. Не взимам по много такива. Така че това още. Нищо няма да направя. Особен. Теб трябва да апгрейдам.
това много е игран. Така това е много напречно. 15 минути. Дълга игра. Но ме е нужно да апгрейдна теб и теб. Това поне по 11. Не по 3000 нещо, да кажа. Имам 11, който пъсна 84. Не е малко. Да, ще чакам да се гледна вратата. О, ето къде се случи това нещо. Ами, късмет само от човек. Нещо няма. Да, даже се гледа на циклите. Защо не? Не ме вика, да. Как мога да гледна? 256 бомбона на това. Колко ми даш по 7? Вие? Вие сте много скъпи. Така, защо не? Даже изслушането. Текстът е на... Майко, нищо ти такъв гамаден рече. И всичко ми такова го атакува, докато той просто... Я благодаря. Иде ми помога, надо. Аз почти го правя на нищо. Аз ще го убия този лош. О, майко, мило, за тази врата не е. Къде да мога да е? Да умеха боса. Не мога да ударя един път тук. Колко да не. Айде! Победих го, направих го на нищо. Това ми беше първата победа на този Hero Event. И се оказа, че от него всъщност взем такива токени, с които мога да си купя майче петове, така че сега ще пробвам. Гача. Да, ето. Имам един. Така че ако направя така и... Ти са шегор с мен. Сериозно, имам 5% шанс да... Тука. Какви за те неща? Имам 2 лука в мен, така сега. 2 лука, една светкавица и никой паре. Сериозно. Затова мога да си го купя, но е безполезно. Къде е хебивента? Ето го. Какви са тези неща? Това какво е? Чакайте малко. Donation. В миналото видео сигурно съм забрал. Но, да става бързи. Идваме тук. Но мисля, че искам да се левелъпна малко. Така ще направим една лесна игра. В училището. Махне тази гъч от мен. Идваме тук. И мога да отида тук. Айде следваме с компанията. И отиваме 6 човека в Харт училище. Така, нашата любима Ната е от миналия епизод.
Ната, стуквам Ната, защото вече те знае, съжалявам те. Ти къде си вече Натато? Не си там, значи си там. Значи ще дойда... Къде искам? Искам ето и тук, защото... Имаше хладилник, но явно ще бъда тук. Една ще е така любезна билка. И ще наспаме моливи. Естествено до чина. Да имаме малко моливи. Хайде. Сега ще чакам за 25 книги, за да се бе на чина. После ще наспаме моливи от ето и тук, както виждате, до ето и тук. И така всичкото това тук ще стане с моливи. Така. И накрая ще видим какво ще стане. Сигурно ще сложите бешери книги, които ми дават още повече. Така, за сега сме наред. И отивам да гледам Натето. Нате, сесто, какво правиш? Майко, ти си опасна жена. Нате, от кога ставаш невидима, бе? Знам, че си дух, ма не си била невидима. Майко, как таска с тази мечка по вратата. Минус 6-9. Майко. Много слаба Натето. Ната левел 2 слаба. Левел 1 да не говорим. Ама мога да се вгедна чина. Така. И знаете ли какво, ще го вгедна даже 2 пъти. Или пък няма да го вгедна 2 пъти, ще се вгедна вратата. И сега ще се вгедна чина. Така. Вече изкарваме по 4 книги на секунда. Сега мога да наспамя малко повече моливи. Да имаме само или така мъничко. Защото защо не? Моливите са много хубави. Червени моливи. Да, много са яки. Добре са балдисани. Така че 2 секунди са ме равни на един молив. Да спална. После ще ми трябва много повече за гиб гредно. Колко стоят те сега за вратата? Колко сега тук имам? По 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чакайте малко. Да, 6, 3, такова. 6, 18 молива имам. По 6, давно 60. 8 по 6. Към 100 няколко деми ще бия с всичките ми моливи, така сега. Доколкото съм сигурен, трябва всичките в момента да стигат вратата. Този тук. От този не стига. Вече стига. Още повече стига. Така ще направим с теб така. И с теб така. Казах така. Браво. Искам да знам този тук дали я стига. Стига, но сега ще я стига още по-добре. И теб. И теб. Готово. Армията ни в моливи е по-завършена. Айде, Натата ни посети за първи път. О, малко мата. Ната ядоса да се. Какво стана с теб? Аз пък бе да се спусна на тебе. Да се бге на вратата. Така. Пак. Вратата ми в момента е много слаба. Но и чината да се бгена. Не изкарвам книги. Почти никакви такова книги не изкарвам. Ами трябва. Вече съм лево 21. Така, къде се почина като мишка. И стоя чакам. По 8 книги изкарвам на секунда. Което е хубаво да се знае. И е хубаво да се има. Но ще бъде още по-хубаво да изкарваме по 16 книги. Както казва тук. За сега съм прекалено беден да си го купя. Защото този кога пак става левел 9. Тая котка. Вижте тая котка. Знаете ли, ако ще отида тук, ще отида тук и
котката. Айде. Седнахме котката. Тя, ако иска, може да ни отговори. Така, сега ще направя така. После така. После така. Искам да видя колко ме струва за вратата. Следващата. 256. Ще изчекам за вратата. Още малко. И... Ало? О, 8 тебешира ми трябват. Добре, това не го видяш. Така, сега чакаме за вратата. Готово. Така, искам да апгрейдна още моливи докато мога. Така, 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 добре. Ще позва още моливи на помощ. Така. Тях ще ги грена така. За да може да стигат вратата поне, защото те са на много далечно разстояние. И това ще го обгрена да бъде син. Добре, готово. Така, изключително се обгрена на вратата 400. Майко, вратата на кой лева ми е наша? О, не! Натето се ядоса. Ядоса се натето. Не, много добре натето попа. Майко, това е ножа. Така правим се и вече не трябва лева 8 врата и 16 тебешира повече. И тебешири не трябва вече, за да апгрейдаме чина. Но сега искам да направя така, така. Ще ги направя всичките зелени. Гали са се с доста жилето. Майко. Много зелено тук. Между другото зеленото ми е любимият цвят. Не знам защо да го кажа. Просто разговорихме за зелено. Така, но искам да наспамня още моливи тук. Така. Така, така. Така, така. Добре, моливите са добре. Айде, знаете ли какво ще ги апгрейдна още един път за всеки случай. А сега искам да се сложа още едни тебешери. И тази 400, за да ги апгрейдна, добре. Те са полезни. 512 такова и 16 тебешери, добре. Имаме по-силна врата сега. Левел 7, там е левел 8. 1024 книги, майко. Така, колко съм запознат с тази работа. Идваме тук и пезораме книга. Книга. По 8 книги получаваме. Добре. 1024 книги. Така. Използвам се за тяха. Благодаря, хената. Това е много полезно. Ще направя така. Така. Ето е така. Така, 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 така. Аз в момента не правя никакъв демидж почти на натето. Натето, ако обичаш се махни. Малко това беше на коса. Не знам какво ще направя без тях. Със сигурност ще си такова РП да си ги използвам. Чува се дали да спална още моливи. И да, ще направя майко ми да се реди. Не. Ти сериозно ли? От кога те става толкова трудно? О, вижте ме. Ангел съм. Вау. Айде. Вау. Какво става тук? О,
Мога да прескача още момиче. То как успя така да се спаси? Так, кой е? О, майко. Левел 11, моля. То пък кога стана левел 12? Той пък кога стана левел 11 тая ната? Има ли не? Да, коста какво прави тук? Майко мила, майко. Какво става? Те хора тук са луди на тайга. Майко. Не се очудвам как са толкова добре. Бе? Да, гледни ги те молив. Какво изобщо той чуд? Та вече не е молив, той е маке. Той са някакви пастели. Какво става тук? Натето по дяста на левел 12. Не успех да направя повече, така че просто ще се тъна до лодото. Така, о майко мила, видеото стана 31 минути. Не е много добре това. Но много дълго. Така че... О, имам още подаръци тук. Не знам какво означава това. Да не би да нещо тук? Не. Нещо тук? Не. Тук. Какво защо гледам тук? Тук няма нищо. Да, мисля това да бъде това видео. Тествахме тиквенския мод. С тези тикви тук. Който сигурно ни дава такива неща за гачета. Да, това със сигурност е нещо хелуинско. Nightmare. How to level up. Моля. Я изчакайте малко, стойте. Тая тиква ги изради. Искам да видя нещо. Щом там е How to level up. Тук преди пише, че Easy to level up. Тук е лесно, значи. Тук не знам, но тук пише How to level up. Едно на по-големите трудности е по-трудно. Там нямаше нищо в този хотел, какво зачарование. Но явно, ако играете тук на това, ще се level up-вате най-лесно. Така че, не знам, може би е така. Знаете ли какво ще играя една последна игра? Но мисля да се видим след малко. Така, откъде се става с такъв сев за бомбони, който е добре. Аз за бомбони за книги, така че ще изкарваме двойно повече книги. Но когато отидем по-към края, ще се видим. Така, натето се радоса. Аз стигнах до малко леко лева. Малко ме плашиш. Така че ще бъде хубаво да се махнеш, както миналите пъти. Как се правиш? Не, така да правиш луната, не. Луната не ми каже да използвам светкавицата на те. Ти се шегуваш. Сега ако не умреш. Трябва да умреш. Айде, победихме! Ами, поне си използвах светкавицата за това. Вижте ми човечето как игра. Не. Добре, това беше ми. Още ги чувам тези звуци. О май гот. Това се е доста интересничко. Така, получих някаква ледена стотинка. Гостът дадо. Каква е тази ледена стотинка, ако може да знам? Мога ли да използвам в гаджета? Не мога. Получих някаква ледена стотинка.
Не знам как да я използвам. Я ще чакайте малко, който е за такива. Тук не... Тук не... Тук не... не е за такива. Но аз вече съм левел 20. Лол. Добре. Това е easy to level up. О, батерията ми. Я изчакайте малко. Така. Готово. Не е готово. Сега е готово. Хайде. Да, зарядката ми е щупена. Тук. Нямам петове. Как изобщо се взимат петове? Всъщност, защо питам? Аз знам как се взимат петове. Ето, тук се взимат петове, ма трябва да имаш голям късмет. Или пък... Просто мога да изиграя 10 такива игри. Да таковам 10 такова. И... Сигурно ще имам някакъв шанс да... Какво става? Да си взема 5, между другото... О, това е доста интересно. Аз пак... Не мога да говоря. Като лоби на това... Това също тук ми харесва. Това е той, който боса държи. Вау. Добре, аз мисля, че това е от играта. Че аз пък от играта от това. От видеото за днес. Но може да има и повече видеа, така че... Няма да... Не искам. Така, чу. И до нови срещи. Така че... Забавих да го Забавете това, просто съм много... Забавен, ако съм голям.